Сега сменяме рязко темата, отиваме в Кипър. Да, една мистерия има там. Три българки са в списъка на изчезналите в Никозия през последните няколко години. И сега подозренията пада върху един сериен убиец. Той е от български произход. 18-ти ден кипърската общественост е в шок след разкритията за това е първият масов убиец в страната. Направил е няколко признания, но за другите убийства все още се разследва. Твърди се, че майка му е българка, че е била родена в Стара Загора и по-късно отива, сключва брак с гражданин на Кипър. 30 на 35 години е Никос Метаксас, това е офицер от армията. Той собственоръчно е признал 10 страници, твърдят властите, за убийството до момента на 7 жертви, три от които е захвърлил в куфари в токсично езеро в Кипър. Преди ден кипърската полиция обаче извади въпросния пълен списък с жени чужденки, които са изчезнали и години назад в времето. Между тях има три български имена. Ние включваме Бойка Атанасова сега. Здравей, Бойка. Добро утро. Здравейте, добро утро. Да, наистина хората в Кипър са в шок след поредицата от убийства на чужденки от 35-годишният военнослужещ, който е признал, че е убил 5 жени и 2 момиченца. Мъжът е, както казахте и вие, с български корени. Майка му от Стара Загора. Следователите от своя страна предполагат, че има и още жертви. Една от последните жени, с които се е запознал преди да бъде арестуван, е българска манекенка, казва се Тея Георгиева, която се е запознала с него чрез общ познат. 35-годишният Никос Метаксас се представил под псевдоним Орестис в социалните мрежи, където на практика се е запознавал и с жертвите си. Всички те са били чужденки, работещи в Кипър. Повечето от Азия, но и от Балканите, Румъния и България. Потресаващите престъпления започнаха да се разплитат преди 2 седмици, когато в изоставена шахта на мина туристи откриха тялото на една филипинка. Тогава и започна широкомащабно разследване, а преди седмица бе арестуван и самият Метаксас. И той насочи разследващите към токсичното езеро на мината, където в куфари с каменни блокове изхвърля от телата на жертвите си. Значи за 7 убийства признава, да кажем пак колко имена има в този списък с изчезналите и за самия него наистина ли го описват като много мил, много дружелюбен, гледал си децата с много любов и внимание и по никакъв начин не можеш да си представиш такива жестокости въпросното лице да е извършило. Още за профила. Да. Да, точно така. Вчера кипърската полиция извади списък с 22 имена. 22. Чужденки, да, които са изчезнали във времето назад. Между тях има и три българки, като последната е изчезнала през 2012 година. Живяла е в Никозия. А самият Никос Метаксас... Да, извинявай, предишните изчезвания. Значи 2012 едното момиче е изчезнало, другите са още по-назад във времето, така ли? 2008 година е изчезнала другата българка, да. И няма никаква следа от тогава насам, не се знае нищо за тях, просто са в списъка на властите и ги търсят. Да, точно така, няма абсолютно никаква следа. Иначе самият Никос Метаксас е изключително ерудиран и образован човек, нисък профил. Грижил се е много за семейството си. Той е разделен със съпругата си, не е разведен. Нямат официален развод, има 2 малки деца. Колегите му буквално са шокирани от новината, че той е бил сериен убиец. При това той е бил и много добър фотограф, трябва да отбележиме. Имал е собствени изложби и участвал е в много телевизионни предавания. Канен е като специалист да коментира фотографията. И най-така констатирано беше, че неговите снимките, които всъщност е правил, са били всичките от мястото на престъплението, където е изхвърлил жертвите си. Това му е било хобби фотографията или много добро оправдание, ако някой го забележи в пуста местност, където явно е укривал труповете, да обясни, че е с такава цел да снима пчелички, природа, езера и водопади. Вероятно, може би и това е така, защото фотографията е била негово хоби, не е била негова професия. Както вече казах, той е бил военнослужещ и се е занимавал с фотография като хоби. Все пак за мотивите, само разсъждение ли са, че се фокусира върху чужденки? Също така, как се е запознавал с тях? През социални мрежи или... Единствено и само през социални мрежи се е запознавал под псевдонима Орестис. Там всъщност е правил своите контакти с тях. Иначе за него, по принцип, психолозите, които пристигнаха и се занимават със случая, една от хипотезите всъщност от тезите е, че може би всичко това е вследствие на много тежка травма в неговото детство, тъй като родителите му се развеждат преди 20 години, когато той е бил 15 годишен.
И съдът, нали, останал да живее той при своя баща. Майката жива ли е и къде е? Знае ли се? Да, защото чухме, жива, че е българка от Стара Загора, която се е преместила в Кипър. Да, точно така. Майката от Стара Загора живее в Кипър. Тя е една от първите българки, които са пристигнали на острова там. Запознава се с бащата. В България били са студенти, така че тя пристига като кипърска снаха в Кипър, не като имигрант. И в момента живее и се намира там. При нея отраснала дъщерята, по-малката си. Тя потърсена ли от местни медии? Знае ли се какво има като реакция от нейна страна или не? Не, абсолютно нищо няма. Дори профилите на майката, на сестрата, както и на самият Метаксас в момента във Фейсбук, в социалните мрежи са затворени. Така че няма абсолютно никакъв контакт с тях на този етап. Добре, ясно. Благодарим ти много, Бойка, за това. Не се затваря тук тази тема. Тепърво ще разберем какво показва разследването. Дори искам да кажа, че една от филипинките, нали, вчера казаха, че може била и бременна в момента на убийството от него. А не те чух накрая добре, понеже връзката не е много добра. Да, казвам, че вчера последната информация е, че първата филипинка, която всъщност е убила, е била и бременна от него. Това в момента се разследва. Да. А какъв протест? Чухме за някакъв протест в петък, който се готви в Никозия ли? Ами да, да, има такъв протест. Също така днес, днес темата ще бъде разгледана и в парламента, тъй като Обединените демократи поискаха да се вземат всички нужни политически решения, които са необходими да защитат авторитета на кипърската държава. И така, също искам да подчертая, че защото вчера това се коментираше по медиите, че за съжаление, казват, нали, на 15 декември 1983 година в Кипър е премахнато смъртното наказание и е заменено с доживотен затвор. И може би това ще бъде единствената тежка мярка, която може да се наложи на него. Но той е изключително хладнокръвен и дори сам е поискал да направи своите самопризнания. След второто му посещение при следователите е поискал и е казал: дайте ми лисий химикал. Най-после да ни напише какво се случва и ме вкарайте в затвор. Изключително хладнокръвен е. Да, твърдят кипърски журналисти, че изпитва удоволствие от това да комуникира с през медиите, да разказва за това, което очевидно му е доставил удоволствие. Благодарим ти много. Ще продължим тази тема в момент, в който разследващите имат повече информация. Сега към новините.